Здравейте, приятели! Днес отново ще правя влог. Темата, мисля, че ще ви бъде интересна, надявам се поне да е така. Ще правя 40 дена на Жаклин и в момента чакам моята приятелка, с която ще ходим до магазина да купим украса и разни неща, които ще ни трябват за партито. В вчерашния влог ви споменах, че взех някои неща вече от Poundland. Ще ви ги покажа и тях. И общо взето това, което ще видите във видеото, ще бъде моята организация и подготовка. Ще си направя всичко абсолютно сама, така че може би ще ви е интересно. Традициите относно погачата на Жаклин няма да може да ги изпълним на 100% така както трябва да бъдат, защото нямам възможност да отида на българска църква, да ни прочитат молитва, защото това е време, Влади да не е на работа, трябваше да се запази час по-утрано, трябва да се отиде до Лондон, защото там ни е най-близката църква. Та, алтернативният вариант, който измислях, е да пратя майка ми в наша църква в България, просто да ни прочитат молитва за мен и Жаки, така че на 50% това сме го свършили. Питката знам, че трябва да бъде замесена и наречена от свекървата. В случая аз не съм майстор на питките, мога да правя само содена и най-вероятно сега ще трябва да пробвам да направя питката сама. Проблема е, че нямам кръгла тава, изобщо никаква идея как се прави питка, но все нещо ще успея да направя. Така че сега отиваме да пазаруваме, аз съм по-скоро по украсата и декорацията, ще има снимки. Важното е, че ще поканя приятелки, които решиха да ме уважат и ще има парти. В крайна сметка по-добре нещо, отколкото нищо, ще се спазим и останалите традиции. Така че надявам се да се получи добре и да ви бъде интересно да сте част от нашия празник. Добро утро, Жаки! Ти какво имаш днеска, мамо? Празник? Каките ще дойдат ли мама с децата? Каките мамо ще дойдат ли? Си има ли бебета, мамо? А? Си има ли бебета, мамо? Ау! Здравейте! Днес е погачата на Жаклин и реших да споделя с вас как по-точно ще се подготвя за празника. Това са част от нещата, които ще ми трябват. В момента Влади ми помага за масата навън. Все още нямаме летен сет с хубави столове и маса с шатричка, както на мен ми се искаше, но пък и тези от миналата година ще свършат работа. Силно се надявам Жаклин да успее наистина да заспи, защото в момента часът е 9, а моите гости ще са тук в 11. Няма да завъртя камерата, за да не ви оплаша, но съм още по пижама. И тепърва почвам да глася нещата, след което се надявам да ми остане някакво време да се преведа в някакъв приличен вид. Ето ме мен, що горе се успях да се изкъпя поне, да си измия косата. Мисля да съм облечена по ето този начин, денки и розова блузка. Все пак е бебешко парти, не мисля изобщо да слагам токчета, рокли, това за мен вече е отживелица. Та сега, първото нещо, което ще направя е няколко плата. Дойде ми гениална идея да пусна бял шум от компютъра. Жаклин съм е сложила ето тук в количката и се надявам наистина да заспи, защото абсолютно никакъв шанс нямам да свърша всичко днес. Ще ме гледате лудницата. Но както вече ви казах, погачата на Жаклин реших да я направя вчера. От вчера за днес нещата не са толкова лесни, както си ги представях, защото трябваше да се напазарува. В момента трябва да се направят плата, трябваше да се вземе торта. Добре, че една моя приятелка поне ми свърши тази услуга да вземе тортата, за да не слизам до центъра. Та знаете на погача какъв е обичая. Обичая да се поканят приятелки, задължи се детето, да му пожелаят само хубави неща. Прави се питка, яде се сладко, за да е сладък живота на бебето. Относно погачата, според мен погачата не е нещо, което е задължително. По-скоро за мен това е в момента на мода да се прави. Има някаква традиция. Все пак, който вярва в това нещо, е хубаво да се направи. Аз съм 50 на 50. В принцип, питката се меси от свекървата, доколкото ми е ясно. Докато тестото се меси, то се нарича детето да бъде здраво, успешно и така нататък. Моята свекърва вече не е тук, тя си е в Българията и няма кой да ми направи питка. Аз бях решила, че ще пробвам
Но първо нямам таба, второ се прибрах в 6 часа, трябваше да се пазарува, хванала битовизма в къщи с две деца, мъж и куче. И повярвайте ми, между другото съм спала 4 часа, тази закътка просто може да си мечтая. Вчера, докато пазарувам, видях нещо, което прилича на питка и реших да го взема, колкото да има нещо на масата. Ето, това ще ползвам за питка. Всъщност това си е питка с кръщи, понеже скоро е Велик ден. Най-вероятно са ги пуснали за Велик ден, но ще сложа мед отстрани, ще разчупим и ще си го направим по наш си начин. Мисля, че ще свърши работа. Дори повечето от хората не си правят питките сами, а ги поръчват от агенции или на разни жени. Така че смятам, че дали ще поръчам на някоя жена тук да ми я направи или ще ползвам тази от магазина, няма никакво значение. Важното е да се съберем приятелки, да си изкараме добре, да си направим снимки и колкото се може да изпълним обичая. Знам, че всяка една от приятелките ми трябва да влезе в нашата къща със сладко, за да е сладък живота на бебето. Трябва да, над главата ми трябва да се опъне бяла кърпа, където всеки да си където всеки да пожелае нещо на Жаклин, да хвърли монетка, след което се очупват две парчета. Едното е за Благородица, другото е за майката и бебето. Като възела не трябва да бъде нито много стегнат, за да не е скрън за бебенцето, нито много отпуснат, за да не е много ларш. След което всичко това се качва на високо за може би от периода 40 дни. И след 40 дена трябва трохичките от питката да се дадат на животните да се изядат, а от стотинките да се купи нещо на бебенцето. Това е като цяло, което аз знам. След малко, честно казвам, понеже не съм много подготвена, ще прочета още повече в интернет, за да знам какво друго се прави. А сега е време да не говоря толкова много, защото всъщност нямам толкова време. Почвам да правя платата. Знаете, на трапезата трябва да има сладки неща. Започваме. Искам да ви покажа Влади какъв букет ми е купил. Виж който е задължен да ходи на тениската. Да. Много е хубав. Супер е бомбонец. Ще го използвам най-вероятно за декорация. Не знам вчера дали успях да ви кажа, че когато ходихме до магазина, главната ми идея беше за украса и да взема балони. Е, какво се случи? Балоните, имаше балони, нямаше хели и до края на работния ден казаха, че със сигурност няма да има, а за днеска може би. Слава Богу, Влади вече го няма, няма да ми пречи. Пратих го все пак да провери отново за балони, дано да са получили хели, защото честно казано ще ми е много тъпо парти без балони. Вижте каква съм розова, всичко ще бъде в розово. Вижте, тук съм приготвила едни мечета, които смятам да ги сложа ето така, примерно или в чиника, или до чашките на всяка една от моите приятелки. След което да си ги вземат за спомен, те всъщност са за декор на моята маса. Смятах, че ще се получи много добре с ето тази вазичка. Тук ще сложим мече. Купих специални чаши, които доста ми харесаха. Знам, че всички сме майчета, някои кърмят, други не, на други пък децата са по-големи. Но все пак реших да има и моето любимо просеко. Та, затова съм взела и такива малки чашки, за да може да се чупнем, да си кажем на здраве. Не знам, хареса ми тематиката, всичко да бъде розово и цветно. Та, сега започвам да правя плато. Тук ще направя едно плато с палачинки и плодове. Ще сложа мед, ще сложа и нутела и се надявам да се получи нещо красиво. Така, започвам с първото плато. То ще бъде на ето такава дъска, която може да се завъртва. Супер много си я харесвам. Първото нещо, което ще сложа, ще бъде ето тази нутела, може би някъде тук. След което силно се надявам да не събудя Жаклин. Което ще наредим по ето този начин тези палачинки.
така. Къде да сложа още? Може би така. Оп, това малко го щупях. Нещо го завъртваме така да го скрием. Оп. И тук още една. Сном е доста нахален. Тропа по вратата, но няма да го пусна. За сега са ето тези палачинки. Изглежда грозно, но сега ще украсим с плодове. Как днеска точно решиха да ми звънят от всякакви видове институции, така и не разбрах. Ето тук сега започвам да се украсявам лека по лека с най-различни плодчета. О, не, Жаклин се събужда направо. Ще подлудея. Тук ще сложим малко пъпеш. Така. Тук ще сложим малко малинки. Тук мисля да има мед. Това ще го напълним с малинки. Много е трудно. Не съм очаквала, че ще е толкова трудно с бебе. Жаклин спа точно 15 минути и не знам дори как ще продължа нататък. Нямам абсолютно никой, който да ми помогне. Разбира се, това не се оплаква. Тук ще поръсим с боровинки, които изпопадаха. Така. Мислех да залея палачинките с мед, за да са по-красиви, но няма да го направя. Тук мисля да сложа от този цвят. Само че как ще го завърча. Ето така. Оп. Не знам дали трябва да слагам буркана всъщност. Ето вижте горе-долу какво се получава. Сега ще, така изглежда грозно, но ще ви го покажа отгоре. Не знам дали трябва да сложа буркана или просто още една купичка. Но ще сложа ето така една лъжичка. И тук малко мед. Мисля, че съм готова. Ето какво се получи. Това е и тортичката, която взехме. Това беше единствената сладкарница, където изглеждат малко по-добре тортите. Мъничка е, но колкото за празника. Положението малко се по-успокои, да не казвам голяма дума. Започвам с розичките, които съм ви показвала. Както казахме, на трапезата трябва да има само сладки неща, но реших да направя едно плато с сирена, с сладко от боровинки, с плодчета и просто трябва да има нещо според мен за хапване, защото има и бремени от гостите ми, така че няма да ги оставя гладни. Това е сигурно. Ето вижте колко сладка стана розичката ми. Слагаме ето тук и ще видим Жаклин защо плаче сега, но през това време може да направя много набързо още една поне. Няма, мама, няма. Много е гадно, наистина, когато няма кой да ми помогне, колкото и да твърдя, че мога да се оправям. Виждате за какво става въпрос. Поне чувате ли? Ето, още една. Ще сложим тук. Ето го и другото ми плато. Мисля да добавя още малко розички, но пък е почти готово. Сега ще ви го снимам, да може да го видите и отгоре. Ние сме така. Плачем си и си готвим. Златният ми мъж намери балони. Ето вижте какво съм успяла да направя до този момент. Сега ще ви покажа с балоните как ще се получи. Браво, котенце, много се радвам. И аз. Заради тебе ли ги надуха? Да, и затвориха магазина с едно. Сериозно? Да, не работи в момента, ако се отриш не можеш. Уау.
Ами искам да ви кажа, че точно за един час се организирахме, направихме украса, бебето е подготвено, нахранено и успокоено. Сега ще спинка. Ето вижте как е облечена с едно английско сетче. Кажи здрави, мами! Имаме синя биба, защото на Вент харесваме само този модел. В кутийката бяха две, бяла и синя. Бялата я загубихме и затова приличаме на момченце. Ето, тук сложихме Мечо. Мечо винаги го ползвам за украса. Букета на Влади се връзва доста добре с интериора ми. Тортичката, питката, сладки, едно плато на бързичко, още едно плато. Сега ще направя кафенца. Ще ви покажа как пия любимото си кафе, което наподобява фрапе, но наистина е доста интересно. Може да пробвате, предполагам, че ще ви хареса. И като цяло, приятели, това е. От тук нататък вече чакам гостите да идват. Вижте, кучето ми го гонят. Ето тези хора, които видяха, че съм с бебе на ръце, вече са изморили, бягат от половин час. Моята приятелка дойде да ме посрещне, за да го гоним с колата. Дай нагоре, освен. Е, там ще спрем на паркингчето. Къде нагоре? Ми ти може да влезеш вътре. Сега, ако успеем да го хванем, наистина ще го набия много сериозно. Не знам, трябва да влизаме там, виж къде е парка. Да, я слагам. Вижте какви хора направо. Тази жена вече половин час бяга след него. Аз излязох с малката на ръце. Ето вижте тук как ги мъчат се да го хванат. Сега ще се опитаме да го пресрещнем от тук. Значи гостите ми се настаняват сами, а аз гоня с нов. Това няма да го забравя никога. Хванаха го. Ами не знам където може. Ужас. Ето го! Ето го разбойника! Хванат! Ужас! Ами, значи гостите ми гонят кучето вече един час, минувачи, ебала на хората, не се отказаха и в крайна сметка хванахме ето този мизерник, който е влязал в масло и сега ме за да си посрещам гостите отива в банята. Трябва да ядеш първо нещо, което капнеш сутринта да е захар. Който ти влезе в дома, трябва да ти мисли добро. Че ми влезе в дома първа. Да. И ще съм позитивна. Да, много си позитив. Да, и какво днес е? Днес е Благовещение, много голям празник. Ден на майката по българските обичаи, не по-английските. Вау, че ние сме оцелили супер ден. Да, да, и какво искате да ми кажете, че ще ми върви на горене на куче? Ужас, да. Ужас. Дори Жаки заспа. Наистина беше голяма блъсканица, гоненица. Изморихте ли за момичета? Добро посрещане! Ами вече канява да седнем на банка. Къде са мамо каките? Така, сега ще ви направя моето любимо кафе. Искате ли кафе? Да. Те първата рокличка на Жаки, колко е сладичка. Тък си говорихме, че нямам рокля, с която да я облека, но вече има... Айде, давай топката. Малкия Роналдо. А, ти искаш така да ми я дадеш? Айде, дай. Браво! Айде. Си ми топката. Дай киси. Дай киси. Ах, че си сладичък! Изяждам те! Не, това няма да те изяде. Балонче, да? Той ти дава балонче, мамо. Бебе. Айде да го видя това, бебенце! Айде да го видя! Здравей! Темата е кой как е родил. И накрая терминът ми беше за 30. Джеките за спа. Да, че обичаш, е по-прясно. Ами... Какво, мамо? Трябва да е чисто бял чаршав, трябва да има
монети, например, да, там по 2 паунда с монети, които имам и кеш, което е хубаво, нали, да. Има монети. Браво! Така повече да са, да сме, да е по-богата. Мисля, че който не е женен. Който не е женен. Който е са живи родители. Да, са живи родители също така. Значи не съм аз. Аз съм омъжена. Да. Аз нямам брак. И аз нямам. Само ти си успяла да го изложиш. Другото трябваш. Първото парче май за Благородица, второто. Ами ние само едно. За мен е май. Само едно единствено парче се отделя. Те? И това е, мисля, че това беше. И аз какво трябваше да кажа? Да вържа после битката с трохичките и с туцинките и да кажа, нека реченото бъде сторено. Мисля, че така не, беше. Сложи го на най-високото място. Чичо Гугъл? Добре си ми дошла, Жаклин, нека реченото да бъде сторено. Добре. Ема, айде, правим го. Айде, Жаклин, желаем ти здраве, жива и здрава, щастлива, красива, като майка си. Първото парче е за Благородица. Второто е за теб. И за нас. Айде за дома първото. Thank you. Пожелаваме на бъдещето мами да е все така позитивна, жива и здрава и най-вече малкото момиче да е живо и здраво. Пожелаваме, Жаки, да си жива и здрава, много щастие, късмет, любов, едно безгрижно детство, да си гордиш на мама и на тати. Хайде пусни ги, какво ще кажем на бебенци? Да е жива и здрава, много да си мама и тати. Нали? Хайде пусни там. Пусни. Браво! Айде, Жаки, добре си ни дошла, мама! Нека речено да бъде сторено! Давай, че сега да я вържем, чакай да сложа Жаки. Айде, тръгваме си! Е, да хайде ли маската да играли са? Да! Да! Мишки приятелчета, сега на партито. Бързаш ли мама за партито? Да. Сега те спим? Да. Харесва ли ти? Да, мачока. Мачока, айде седа, мам. Дай да махнем якенцето. Ти шашна ли с рамлите? Да. Да. Така, кака, познаваш ли от среща? Не, нали? Я върби да се запознаете. Не. Дай, якенце. Аз съм Мария, като... Ходи? Къде ходи? На училище? Колко си леко облечена ти? Надявам се видеото да ви е харесало, да откраднете някоя идея от мен и да ви е било интересно. Благодаря ви, че бяхте част от нашия празник и че изгледахте това видео до края. Ако все още не сте абонати на канала ми и видеята, които правя, ви харесват, може да се абонирате, като натиснете по-долу от дясно бутона Абонирай се, за да не пропускате следващите ми видеа.